Здравейте! Няколко думи искам да споделя с вас за поведение при деца с температура. Не винаги температурата е симптом на сериозно и тежко заболяване, но в следните случаи, когато детето ви има температура, е необходимо да бъде прегледано от лекар. Когато се касае за бебета под 6-месечна възраст с температура над 38 градуса, когато температурата при детето е над 40 градуса, когато детето е необичайно отпаднало, отпуснато, изморено, не може да бъде събудено, когато температурата продължава повече от 2 дни, когато освен температура има детето главоболие, неспирно повръщане или диария, когато има симптоми на загуба на съзнание или гърч. В тези случаи е